Чифликът край границата. Роман от Йордан Йовков. Една сутрин се заоплаче. Взе да руси и сеновчани, които само чакаха да падне дъжд, та да излязат да урат, оставиха кое каквато работа беше наумил да върши, наметнаха бичките си и като разглеждаха небето на всички страни и се надяваха да вали още, завървяха към кръчмата. Скоро там нямаше вече празно място. Някои стояха прави. Около масите попейките на гъсто бяха насядали човек до човек. Приказваха всички и за да могат да се чуват, викаха. А над главите им, като мъгла, плуваше тютюнев дим. Понякога ставаше дума за някоя неуредена селска работа и тогава глъчката ставаше още по-голяма. Говориха по няколко души отведнъж, викаха, караха се. А в той време 5-6 души, крайненци, те бяха най-бедните сеновчани и техните къщурки бяха подола, на края на селото. Бяха се заделили на една маса и пиеха ракия. Сред тях седеше Гърдио и тъй като беше още трезвен, като че се свенеше от толкова с хора, нахлупил беше муканския си островър калпак чак до веждите. По път смихваше се някак гусно, а малките му черни очички неспокойно играеха. До него седеше по-малкият му брат Йови. Едър като него, но по-отворен, по-отракан. Той знаеше, че пак Гърдо ще плаща от влашките пари. Та гледаше да е близо до него, да му прави сметка кога потрябва и да не го оставя много да се разпуща. Костадин, ловецът, не беше от тяхната компания, но беше седнал наблизо. Други крайненци взеха да се примъкват от тук, от там и да сядат на масата на Гърдя. Последен, като носеше зад себе си и стола, на който беше седял досега, дойде Велко. Той беше нисичък, тантурист, с рошави мустаци, едното му око разкривено от стара заздравяла рана. Някой беше го ядосал и Велко, както държеше стола зад гърба си, обърна се и извика. Няма да ора ли? Ще ора! На която страна на мирата искам, там ще ора! Кой е този, дето ще ми заповяда? Мнозина дигнаха глави от масите и се обърнаха. В кръчмата позатихна. Велко, какво се пенявиш? Каза Илия, един от най-заможните селени. Най-напред ти нямаш нива. Какво ще ореш? А пък де ще бъдат угарите тази година, то се знае. То е решено. Есене сорахме от към Исьорен. Сега ще орем от сам. Аз пък ще ора от камисьорен. Хайде, каза Велко. Бащената си нива ли ще ореш там? Манолаковата нива ще ора. Разбрали? Не ще ора. Някои от селените се размяха, размърдаха се, но оставиха пак Илия да говори. Ти, Велко, много си се замислил. Потрай малко. Таз нива и на Манолаке не е, и наше не е. Чакай да си каже съда думата, че то е лесно. Ние съд няма да чакаме, бай Илия. Обади се сопното Йови и очите му светнаха. Какъв съд ще чакаме? Още сега ще я изорем и толкус. Толкус, рече и Велко, сложи най-после стола и седна. Ако можете, изорете я пък, каза Илия и повече не се обади. Обади се Костадин ловецът, но той нямаше намерение да се кара. Коя нива мислите да орете, каза той. У нас там на Сърта, край границата ли? Там сега един буренак станал до пояс. Еми, че ако изорете и таз нива, тогаш човек не ще има де да удари един заек. Велко още е досън, промърмори под носа си. Зайци, за зайци ще мислим сега. Нивата, за която ставаше дума, беше на Исюренския чифлик. Както една река подкопава и руши някой от бреговете си, тъй от години вече сеновчани подядаха земята на чифлика. И нямаше що. Селото растеше, земята не стигаше. Най-напред сеновчани взеха почти 2/3.
от мирата на Чифлика, защото след едно съдебно дело, което трае дълги години, се доказа, че тая земя е била някога на едно арабско село, което в руско-турската война се изселило, а Манулаки е бил заграбил. Държавата от нея тая земя и е раздади на синовчани. Преди 2 години, по закон вече, на Манулаке, както на всички по-големи собственици, бе отчуждена още от земята му, от 7000 декара, които бяха му останали, на него оставиха 3000. Сметнаха стопанството му за образцово, а 4000 взеха пак есеновчани. И пак земята им беше малко, пак имаха нужда от още. На самата граница между мирата им и Исюрен имаше една нива, за която синовчани казваха, че била от Изоран Бузлук и че той е Бузлук едно време, някои стари хора помнили още, бил техен. Те сега се съдиха с Манулака за тая нива. Съдът наскоро щеше да дойде и да реши делото на самото място. Но крайненци, както беше казал Велко, не искаха да чакат толкова. Глъчката, кога по-тиха, кога по-шумна, продължаваше. Изведнъж в кръчмата стана по-светло. Върхът, върху прозорчето огря слънце. Тю, пак не можа да вали, каза някой. Илия се надигна и стана. Кога е тъй да се вървим? То, ако иска, пак ще вали, каза той и тръгна да излиза. С него станаха да си ходят почти всички. И не, че бързаха или че имаха нещо работа, а защото крайници бяха прихвърлили вече, често се обръщаха, чумереха вежди и само гледаха с кого да се щепкат. Когато всички бяха до вратата, влезе кметът Алекси. Отивате ли си? Каза той. Хайде, вървете. Ей, гледайте работата. Времето се опрали. Но празнените маси, над които още се носеше синкав дим, беше останал само един човек. Дядо Минко. Кметът, припасан с широк пояс, с доста големичък корем, червен, пълен, не бързаше да седни, а се разхождаше бавно из кръчмата. Стъпеше на пето, като че се радваше на себе си и на вървежа си. Моята Лекси като султан ходи, беше казала за него жена му, а тия думи ги знаеше цяло село. Кмете, каза Велко, без да се обръща. Ела тук да отговаряш. Какво да отговарям? Ела да кажеш ти, като си кмет, с онези думбази ли държиш, дето излязоха, или си с народа? Какви думбази? Какво има? Каза кметът. Чуй какво има. Ние сме решили да изорем нивата на Сърта, дето се съдим за нея с Манулаке. Ще я изорем. Чуваш ли, кмете? Ще я изорем още сега. Алекси само го гледаше и си бавеше да му отговори. Та ние като сме сиромаси хора не смели, продължи Велко. И ние трябва да идем, и ние деца имаме. Какво? Или и ти държиш с Манулаке? Ех, Манулаке, каза кметът, какво искате от този човек? Малко земя ли му взехте? А, ти го защитаваш, обади се Йови. Какво ни бил направил? Я го питай, питай него, посочна е Гърдя. Съсипа живота на човека. Ти ако вземеш да ровиш какво е било едно време, то край няма, каза кметът. Стой, кмете, стой, разпали се Йови. Ти знаеш ли, Манулаковия син, Тошо, какво е приказвал в града? На Джамадиновия хан приказвал. Мене ми казаха хора, дето са го слушали. Онзи Катилин, рекал си дошел от Влашко, ама ни пак ще го пъхнем в тюрмата. Ние знаем кой ни запали съплъците преди 5 години. Виждаш ли? Заканя се човекът. Чунки малко му и той, дето му го направиха до сега, ами още. Наистина, бай Гърдю, ти много се изпати, каза някой. Всички погледнаха Гърде, като мислиха, че ще каже нещо. А той, както беше се загледал в масата, пое си дъх с целите си гърди, но нито въздъхна, нито каза нещо, а похвана единия си мустак, позасмя се и запя нисичко. Кавали свирят в усои, драганка ходи из двори. Той не можеше да пее, гласът му беше дрезгав. И като видя сам, че нищо не излиза, млъкна
Издобузати се и започна да дюдюка същата песен, като че я свирише на кавал. Деде, де, провикна се Велко. Ти бай Гърдю, кавалджия беше едно време. Де ти е кавала? Загубих го, каза Гърдю и се усмихна. Фюсюрен, в тривата го загубих. Той стисна и умрук, замахна с все сила, но не удари масата, а сграбче Велко за рамото, разтърси го и завика. Боли ме, боли ме, разбрали, боли ме. Филипе, извика той, като на Василице, дори си ракия. Де, бате, не се размеквай, де, каза му Йови. На Велко му стана мъчно зарад Гърдя. Ядоса се, както винаги. На богатите и се обърна. Кметът беше излязал. Отзад, както по-рано, седеше само дядо Минко. Той дядо Минко беше един особен човек. Когато захванеше да пие, дълго време той се седеше кротък, мъдър, мълчеше си и с никого не се заядаше. Но имаше една черта в пиянството му и когато минеше отвъд нея, той започваше да се вслушва в чуждите разговори и току-що ще подхвърли някоя дума, ще бодне някого. И сега, когато Велко се обърна и погледна към него, това време тъкмо що беше дошло за дяда Минка. Той вече следеше какво приказват крайненци. Попът смиваше се и сините му очи лъщяха като стъкло. Добре им е на тях, на богатите, каза Велко. На тях пари им идват от всякъде. Стигни се, че спечели и ти, сине майчен. Обади се тощ час зад него дядо Минко. Велко подскочи като ожилен. Да спечеля ли? С какво да спечеля? Как да спечеля? С голи ръце печели ли си? Ами те? Те не печелят, а обират кого де свърнат. Държавата обират. На този многознайника Илия, той лято позакачи градушка нивата му. Я очука 2-3 класа, я не. И какво стана? Да, додоха чиновници, пригледаха нивата, ядоха, пиха, отиде Илия с тях в града и една конска турба, каймета донесе. Разбрали? Държавата му ги изсипа, ей тъй. Той и себе си, и децата си да беше продал, толкова с пари не можеше да вземе. Абе, то той държава ли е? То не е държава. Държавата е само за богатите, обади се един крайненец. Аз съм пиян. Аз нищо не разбирам, говореше дядо Минко. А в същото време, като се пазеше да не го забележат, поглеждаше към Филипа и му намигаше с око. Крайненци заговориха пак помежду си. Много време имаше вече, откакто Гърдо беше почнал да разказва някаква дълга история, като на всеки 2-3 български думи примесваше една влашка. Той беше се увлякал. Сепаничевото му лице беше се изчервило, калпакът му беше сега назад и се виждаха косите му, сплъстени на фитили, посвели. Него го слушаха само 2-3 крайненци. Останалите приказваха отделно, всеки със съседа си. Ти сега слушай мене. Направи каквото ти казах, говореше Йови на Нейча, на бедния от крайненци, вдовец, небръснат от седмици. Той нещо ти трябва да го направиш. То повече тъй не може. Да го направя, ами с празни ръце как? Говореше Нейчо замислен. 3 овци бяха останали. Взех, че ги продадох и тях. И сега очисти се. Нищо нямам. Ти остави сега той. Старата като е дошла, нека да постои. А ти ще глеждаш да ще намериш една стопанка. Не може. То умрялото се е умряло, а ти деца имаш. Трябва да има кой да ги гледа. Ти мене слушай. Велко приказваше с Динката. Той повечето му шепнеше на ухо, но по едно време се разгорещи и подигна гласа си. Аз тъй му казах. Ти, казвам, дядо Попе, в черква служиш. И Евангелието четеш. Кажи ми, къде отиваме ние, като няма просветление, правдина като няма. Дядо Минко се обади нещо, но Велко не се обърна. Кажи ми, реках, защо убиха Стамбулийски? Народен челяк, защо го убиха, а? Мене никой не ме убива пък, обади се отзад дядо Минко. Велко скочи и стана прав. И ти си чурбаджийско ухо, и ти лижеш имениите на онези хайдути. Какво мислите ви, все тъй ли ще върви? Ехе, свърши се то.
Ще дойде Видов ден. Ще видим кой кум, кой сват. Ние да работим. Ние да се бием на фронта. Ние да плащаме, каза Нейчо. Все ние, а онез, дето имат пона 10-ката къщи, тях никой ги не закачи. Те само по бани и по курорти ходят, каза Йови. Какво искате от този народ, ви бе? Разгорище се още повече Велико. Велко. Какво тук му пращате бирници? Какво има? Какво му е останало? Аз съм пиян. Аз нищо не разбирам. Оправдаваш се, дядо Минко. Чакай, чакай, обади се Динката. То малко остана. Малко ще потреем, че като грабнем брадвите. Гърдю не беше доразказал историята си. Докато нямаше кой да го слуша, и той беше замълчал. И той гледаше, и той уж слушаше, като се разправят другите, но нито чуваше, нито разбираше нещо. И няма да изорем нивата, а? Викаше Велко на дяда Минка. Ще я изорем. Ние ще я изорем и ние ще я засеем. Иди им кажи на домбазите. Иди кажи, ако искаш, и на Манолаке. Като чу това име, Гърдо трепна. Като че се пробуди от сън. Както бяха замислени, малките му черни очи пламнаха. Той стана прав и извика. Манолаки, Пунгаш, душата ми изгори той мене. Изяди ме. Ама и аз него ли? И аз ще му платя. Хубаво ще му платя. Той се тръщна на мястото си и гърдите му се заподигаха, като че се задъхваше.